Хора, стигнах до Insane 7 на бос файт. Сега ще ви покажа с един реплей. Ще ви покажа тая част, където вече съм, когато вече съм по-напред, защото просто много е дълъг. Просто е много дълъг. Така, ето тая част ви пускам, просто тук вече е пълната лудница. Пълната лудница. Аз буквално като играх просто си казвах бягай, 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 бягай. И тук някак си оцелях до това, докато стана бял, но за съжаление няма как да се победи и така. Този бял робот, ако не знаехте, той няма как да се убие.